Правителството отпуска допълнително 15 милиона лева на учените от Българската академия на науките. Новината съобщи министърът на образованието и науката Красимир Вълчев след среща на премиера Бойко Борисов с представители на Академията на науките. Допълнителните средства ще бъдат разпределени между институтите в Българската академия на науките на база постигнати резултати. Министър Вълчев съобщи още, че съвместно с Българската академия на науките ще се разработват проекти на национални научни програми за финансиране на дейности с голяма възвръщаемост. Ще бъде разработен и механизъм за увеличаване на стипендиите на докторантите. От БАН благодариха на премиера Бойко Борисов, че е намерил време за проблемите им и обещаха да свалят от сградата на академията траурните знамена и да отменят планираните протести, които трябваше да се проведат в началото на българското европредседателство. Постигнахме като споразумение с Българската академия на науките. Конкретно днес е да бъдат предоставени допълнително 15 милиона лева по бюджета на Българската академия на науките от планираните средства в централния бюджет. Това ще стане след влизането в сила на закона за държавния бюджет за 2018 година, т.е. след 1 януаря, най-вероятно на първото заседание на Министерския съвет. Но тези средства ще бъдат разпределени между научните звена в академията, в зависимост от оценка за научната дейност и резултатите, което ще даде увереност, че ще бъдат насочени към тези звена, които осъществяват интензивна научна дейност. Отделно от това, заедно с останалите министри и с академичната и научната общност в България, ще разработим проекти на национални научни програми, по които ще се финансират дейности с потенциално висока обществена възвръщаемост. Всички колеги съм помолил да ми предложат дейности, които да възложим като институции на Българската академия на науките. По този начин по-тясно да обвържим научната дейност, която тя извършват, с профила и капацитета на институтите в рамките на Българската академия на науките. Съзнаваме чувствителността на българското общество, на институциите в лицето на Министерски съвет и Народното събрание, че публичните средства, които се отделят за научни изследвания, трябва да бъдат разпределени по един ясен и прозрачен начин и на базата на постигнати резултати. В този смисъл, всяка бюджетна субсидия и тази допълнителна, която ще дойде, ще бъде разпределена на принципа на постигнати резултати през изминалата година и на оценка на научните институции. Това е онова, което бих искал да подчертая, и то ще бъде съгласувано както с Министерството на образование и науката.